предната част навлязохме в сенките на Слънчевата система и разгледахме първите 5 хипотетични планети, загадъчни светове, като Вулкан, Антихтон, планета Ви и други, но това беше само началото. Сега ще се потопим още по-дълбоко в неизследваното към останалите 4 таинствени планети в списъка, включително легендарната Нибиру, домът на Анунаките и една от най-обсъжданите планети в алтернативната наука. Ако сте пропуснали първата част, ще я откриете в линка отгоре. Препоръчвам ви да започнете с нея, след което да се върнете към тази. А за тези от вас, които са готови, дайте палец нагоре, закопчайте коланите и се пригответе, защото най-интересното тепърва предстои. А сега, нека да започваме. Скитащи планети или блуждаещи планети вече не са просто плод на въображение. Те са реални астрономически обекти, макар че бяха само хипотеза до неотдавна. Днес тяхното съществуване е потвърдено, а произходът им от страниците на фантастиката до реалните научни открития е повече от впечатляващ. Поради това смятам, че заслужава да бъде включена в този списък. Още в края на 19 век и началото на 20 век идеята за планети, които се движат свободно в космоса, без да обикалят около звезда, се появява в художествената литература. През 1897 година Хърбърт Джордж Уелс публикува разказ The Star, или на български Звездата, в който мистериозен обект навлиза в Слънчевата система и предизвиква катастрофални промени. По същество, описаната звезда наподобява скитаща планета. По-късно, през 30-те години на 20 век, писателят Олаф Стейпълдън доразвива тази идея в книгата си The Last and First Man през 1930 година и Star Market през 1937 година, където описва цели светове, които не обикалят около звезда, а пътуват самостоятелно през междузвездното пространство. В научната литература концепцията за такива планети навлиза значително по-късно. Едва в началото на 90-те години на 20 век астрономите започват да я разглеждат сериозно. През 1992 година Ави Льоп и Анди Гулт предлагат използването на гравитационни микролещи като метод за откриване на подобни обекти. Техника, която по-късно ще се окаже ключова за техните наблюдения. През 1998 година Дейвид Стивенсън, американски планетолог, предлага теория, според която някои изхвърлени от звездните си системи планетоподобни тела могат да задържат гъста атмосфера, изолираща ги от студа на междузвездното пространство. Ако тази атмосфера е богата на водород, тя би могла да задържа топлината чрез инфрачервено излъчване, позволявайки на обекта да остане относително топъл, въпреки че не обикаля около звезда. През 2000 година британският екип на Лукас и Рош открива първият подобен обект в мъглевината Орион, използвайки инфрачервения телескоп. През 2012 година астрономите откриват планета с дългото име пред вас, разположена на около 100 светлинни години от нас, макар че това се смята за първата ясно наблюдавана блуждаеща планета, остава известна несигурност дали тя не е кафяво джудже, което поставя под въпрос класификацията й. Така, първата безспорно потвърдена блуждаеща планета с маса близка до земната остава тази планета, чието дълго име е пред вас. Открита през септември 2020 година, благодарение на гравитационното микролещене, учените регистрират кратко увеличение на яркостта на звезда, ефект причинен от преминаващ масивен обект. Самото събитие продължава едва 42 минути, което подсказва,
че обекта е с изключително малка маса, вероятно близка до Земната. Днес учените смятат, че такива планети могат да се образуват по два основни начина – чрез изхвърляне от своите звездни системи в последствие на гравитационни взаимодействия или чрез директно формиране от междузвезден газ и прах без участието на звезда. Интересът към тях расте не само заради мистериозната им природа, но и заради потенциала им да разкрият нови аспекти на планетарната еволюция, а може би и възможността да поддържат условия за живот, дори без светлината и топлината на звезда. А докато учените продължават своите наблюдения и изследвания на тези самотни, потънали в мрак светове, ние се насочваме към планета номер 3 в нашия списък. Покрайнините на нашата Слънчева система винаги са били сцена на теории и предложения за мистериозни обекти, скрити в мрака отвъд Нептун. Сред тези хипотетични тела изплува една загадъчна планета с името Океан, заедно с още две известни само като трансокеански планети. Историята на тази теория започва през февруари 1909 година, когато американският астроном Томас Джеферсън Джак Си предлага съществуването на планета на около 42 астрономически единици от Слънцето. За някой той е гениален математик, а за други арогантен и самоуверен псевдоучен, чието идеи са плод на неговото въображение. Но Си не спира до тук. Той твърди, че отвъд океан се намират още две непознати планети, съответно на 56 и 72 астрономически единици. Никоя от тях не получава официално име, те остават просто трансокеански. Томас никога не разкрива как е стигнал до тези прогнози. Възможно е да е използвал графични методи за анализ на смущенията в орбитата на Нептун, но доказателства липсват. Според него, годината на Океан трае 272 земни години, но той така и не уточнява масата и размера на планетата, което прави невъзможно да се определи дали е леден гигант като Уран и Нептун или просто замръзнала скалиста планета. Същото се отнася и за останалите две с заявени орбитални периоди от 419 и 611 години, но без каквато и да е било информация за техните физически характеристики. Си е известен не само с нестандартните си идеи, но и със своето бурно поведение. Той често влиза в остри конфликти с други учени, публикува язвителни критики и открито отхвърля теорията на относителността, твърдейки, че Вселената може да се обясни единствено чрез Нютоновата механика и съществуването на етера. Изолиран от академичната общност, той прекарва последните години от живота си в писане на монументален труд «Хармоничната теория на Вселената», над 1000 страници, в които Си твърди, че е обяснил Вселената напълно без нужда от Айнщайн и квантова физика. Нито една от твърденията на Си не е потвърдена. Астрономите никога не са открили доказателства за съществуването на океан или трансокеанските й сестри. Днес те се смятат за напълно хипотетични обекти, вероятно изцяло плод на въображението, а неговото име бавно избледнява в историята, свързано най-вече с отхвърлени теории, конфликти и с призраци на планети, които никога не са намерени. По-рано ви споменах, че едно от най-популярните места в Слънчевата система за местоположение на хипотетични планети е това между Марс и Юпитер. Това е така, защото между тях има огромна празнина, която сякаш плаче за планета. Вместо нея обаче, единственото, което откриваме, е главният астероиден пояс, състоящ се от хиляди астероиди, които сякаш са останки от нещо по-голямо, което някога се е намирало там.
Именно това кара учените от векове да се чудят дали там някога е имало планета. Освен планета Ви, има още поне 2 хипотетични планети, чието истории заслужават да бъдат чути. Планета Фаетон, една от най-старите хипотези, съществувала още през 18 и 19 век. Според тази теория, между Марс и Юпитер някога е имало планета с името Фаетон, която се е разпаднала или е била унищожена от катастрофален сблъсък или експлозия. Идеята се основава на закона на Туци и Боде, които предполагат, че там трябва да има планета и на съществуването на астероидния пояс, възприеман като останки от нея. Днес обаче тази теория не се приема сериозно от научните среди. Анализи показват, че масата на астероидния пояс е твърде малка, за да е остатък от планета. Въпреки това, хипотезата на Фаетон продължава да се среща в научно-фантастични сценарии и дори в някои теории за древни цивилизации. Церера, открита през 1801 година от астронома Джузепе Пиаци. Церера първоначално е обявена за планета. С времето, когато се откриват още обекти в същия регион, тя е понижена до астероид, а по-късно в ерата на Плутон и Ерис официално преквалифицирана като планета Джудже. Това прави Церера не само научен интерес, но и историческа загадка. Тя е първият обект в астероидния пояс, открит от хора, и до днес вълнува учените със странни характеристики, включително възможни следи от подземни океани и солни отлагания, наблюдавани от сондата Даун на НАСА. В наши дни изследванията върху Церера продължават чрез телескопи и архивни данни от мисии, като учени все още не изключват идеята, че под нейната повърхност може да се крият някакви по-дълбоки тайни. Някой казва, че тя идва, а други, че тя вече е тук и дебне отвъд ръба на нашата слънчева система, чакаща за връщането си. Скитаща планета, невидима сила, космическа бомба с закъснител, настроена да анулира цивилизацията, каквато я познаваме. От десетилетия името Нибиру е надвиснало над периферията на историята, прошепнато в древни текстове, забранени изследвания и съвременни предсказания за края на света. Наречена е скритата планета, разрушителят, домът на боговете, носителят на хаос и обновление. Някои вярват, че това е скритият дом на анунаките, боговете от шумерските легенди. Други казват, че е мит и изопачаване на древните истории. За някои тя е реална и нейното завръщане е неизбежно. Официалната история: Нибиру не съществува. Няма скрито небесно тяло, което чака да излезе от тъмнината. Няма космически обект с силата да рестартира цивилизацията. НАСА го отхвърля като псевдонаука. Историците го наричат погрешно тълкуване. Но ето къде е проблема. Нещо наистина съществува. От векове култури по света са говорили за скитаща звезда, небесна сила на катаклизма. Шумерите го наричат Нибиру, пресечна точка в небесата, тяло свързано с боговете. В египетските текстове космическа сила, известна като разрушителят, пристига в края на циклите. В Библията гореща звезда, наречена Пелин, пада от небето, отравяйки водите. По целият свят, в различни епохи, различни цивилизации са оставили зад себе си предупреждения за космическа сила, която носи края, а след това и новото начало. Астрономите сега предполагат, че може да има неоткрита планета, която се крие в краищата на Слънчевата система, и има орбитални аномалии, които намекват за огромна невидима сила. Може ли това да е Нибиру? Терминът Нибиру
за първи път се появява в шумерските текстове, но идеята, че това е реална, скрита планета, се заражда едва през 70-те години на 20 век. Теорията добива популярност чрез Захария Сичин, автор на Хрониките на Земята, който твърди, че Нибиру е обитавана от извънземна раса – анунаките, които са дошли на Земята преди хилядолетия. Сичин твърди, че тази планета има изключително продължителна елиптична орбита и се завръща близо до Земята на всеки 3600 години. През 1995 година Нанси Лийдер, основателка на уфологичният сайт ZetaTalk, твърди, че е в контакт с извънземни от системата Зета Ретикюли и че Нибиру ще премине близо до Земята, причинявайки катастрофи. Първоначално предсказанията й сочат 2003 година като година на апокалипсиса, по-късно пренасочена към 2012 година, съвпадаща с края на майте. НАСА многократно отхвърляла идеята като псевдонаука, а мнозина историци я определят като погрешно тълкуване на древни текстове. И все пак, съвременната астрономия не изключва възможността в крайните области на Слънчевата система да съществува неоткрит масивен обект, който да влияе на орбитите на някои далечни небесни тела. Макар и да няма пряка връзка с Нибиру, необясними гравитационни аномалии продължават да подхранват мистерията и съмненията, че нещо наистина се крие в сенките на космоса. Но каквато и да е истината, може да бъдете спокойни, защото катаклизъм няма да има нито днес, нито утре. Искам като за финал да изпълня и последната част от коментара. Интересен факт е, че едни от най-популярните снимки, които всички приемаме за образ на нашата галактика Млечният път, всъщност не са истински негови снимки. В действителност те са изображения на други галактики, като Месия и Андромеда, избрани не заради точната си прилика, а защото структурите им се доближават до нашата. Истината е, че не можем да заснемем Млечният път отвън, защото се намираме вътре в него. За да успеем да направим истинска снимка на нашата галактика, трябва да изпратим телескоп извън Млечният път на разстояние от поне 1 милион светлинни години. Това е нужно, за да може да обхванем цялата структура на галактиката ни в една снимка. Както когато правим снимка на цяла сграда, отдалечавайки се от нея. Но на този етап от развитието на нашите технологии това е просто невъзможно. Може би след няколко века или хилядолетия това ще се промени, но до тогава ще трябва да се уповаваме на вярата, че визията на нашата галактика не се различава особено от тази на Месия и Андромеда. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ако е така, дайте палец нагоре и го споделете, за да достигне до повече хора. Споделете в коментарите коя от тези мистериозни планети ви впечатли най-много. Ако имате идеи за бъдещи видеа, не се колебайте да ги напишете. И ако някой от вас е чел Star Market или Last and First Man от Олаф Стейпълдън, ще се радвам да чуя вашето мнение. Чудя се дали да им дам шанс. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да не пропускате новите видеа. Опитвам се да достигна 10 000 абоната. Ще се радвам, ако сте сред тях. Благодаря за вниманието и до следващия път.